Здравейте! Аз съм Елена Петрелийска и съм посланник на кампанията Малката черна престилка, която Олимпус България създаде, за да вдъхнови жените да готвят с удоволствие. Знам, че жените в днешно време са изключително заети. Опитват се да правят хиляди неща наведнъж. Затова, за тяхно улеснение, заедно с Олимпус, създадохме няколко видеорецепти, които са лесни, бързи за приготвяне и не на последно място здравословни. Здравейте! Днес ще готвим нещо много интересно. Една южноамериканска рецепта – емпанадас. Тях може да срещнете както в солен вариант, така и в сладък. Днес обаче ще ги сготвим в техния солен вариант. Плънката ще бъде, разбира се, с извара и това ще направи емпанадас малко по-здравословни. Но преди да започнем с плънката, трябва да приготвим тестото за емпанадас. Така че започваме с 3 чайни чаши брашно. Тестото е много лесно да се направи, тъй като всичко се слага в една купа и просто се разбърква. Слагаме сол, 2 чайни лъжички, бак-пулвер, отново 2 чайни лъжички и половина и 1 чайна чаша студена вода. Преди да сложим чаша студена вода, трябва да сложим патешка мас, 100 грама. Ако нямате в къщи такава, може да използвате масло, може да използвате друга мас, каквато имате. Размесваме първоначално, преди да сме добавили водата, съвсем за кратко. И сме готови да добавим нея. Изливаме я наведнъж. И започваме да месим. След като замесихме вече тестото, сме готови да го оставим в хладилник за 1 час да отпочине и да стане готово за оформяне на емпанадас. Поставяме го в фолио. Слагаме тестото да отпочине в хладилника и се залавяме с приготвянето на плънката. Започваме приготвянето на плънката, като първо сложим 100 грама чоризо в нагорещен тиган. Слагам го без мазнина, защото в него има доста и сам ще пусне. Трябва да запържим първо него, след това ще добавим малко от пресния чесън. Добавяме и пресен лук. Разбъркваме. Добавяме и ситно накълцаната чушка. Подправяме с мъничко кимьон. Съвсем малко сол. И разбира се малко черен пипер. Готови сме с запърженото чоризо, чушки, пресен лук и пресен чесън и сега е време да добавим изварата. Тя ще направи плънката много по-кремообразна и вкусна, разбира се. Добавяме около 3-4 супени лъжици извара и разбъркваме. Набръсняваме флота, върху който ще разточваме. Слагаме тестото, доумесваме го малко. Сега имаме един почти кръг. С помощта на ето тази красива чаша, тъй като нямам ринг, а и вие вкъщи, ако нямате ринг, просто използвате чашата, която най-много ви харесва. Си изрязваме кръг. Ето такъв. Това е идеалната дебелина на ринга, който трябва да се получи. Той не трябва да е в никакъв случай дебел, но трябва да е прозрачно тънък.
Вече сме готови с тестото, готови сме и с плънката. Преди това трябва да имате подготвена тава с хартия за печене в нея. Така ще печем емпанадасите. Слагаме по малко плънка и затваряме. Преди да сложим емпанадасите да се пекат, трябва да ги намажем с жълтък. Разбъркваме ги и намазваме всяка една хапка. Нашите емпанадас са готови да бъдат изпечени. Ще им бъдат необходими 15 до 20 минути във фурната или до готовност. Нашите емпанадас са напълно готови и ги изваждаме от фурната. Направо ги подреждаме върху едно плато. Просто истинско.